Бабатунда Аденидже, човекът, който бе избран от читателите на Гонг БГ за играч на в този двубой. Петър Стоянов пък ще ни помага с превода тук. Баба, this is for you from the readers of Gong BG. Congratulations. What do you think of this game? От читателите на Gong BG, какво е мнението за ти за този матч? Because this is my first match in Leski that I play 90 minutes and we play draw. I'm not so comfortable with the draw. Това е първият ми матч, който изиграх пълни 90 минути за Левски, но не съм доволен от това равенство. Unfortunately, we play draw. За съжаление, завършихме наравно и се надявам в следващия матч да спечелим 3 точки. Оптимисти си. Смяташ ли, че Левски ще играе по-добре в следващия матч? Смятам, че да. But знаете, we're happy лигата, in some game we lose, win or draw. It happens in football. Трудно but ще бъде our expectation да се спечели to the всеки next матч, game and bring victory to Levski. Но ние ще се опитаме в следващия матч да спечелим 3 точки. The problem for Levski. Do you agree with that? Треньора каза, че атаката е проблемът на Левски. Смяташ ли, че е прав together, Любко Петрович? Не съм много съгласен, защото ние атакуваме заедно и се защитаваме заедно. Феновете не бяха щастливи, какво би казал на тях? Fans to be patient with us because it happened all over the place that we lose the бих казал да са спокойни и да имат търпение, защото такива неща се случват. We play draw, but we just want to beg them to be patient. Те знаят, че ние можем да играем и по-добре, но за съжаление завършихме наравно и се надявам, че ще станат зад нас. Can you be champions this year? Можете ли да станете шампиони през тази година? Да, вярваме в това. Вярваме, че ще можем да спечелим и титлата и купата. Благодаря ти, Бабатунде, и ти желая успех. Е, това беше мнението на Бабатунде Аденидже. В крайна сметка, не само атаката трябва да бъде винена за липсата на попадения в Левски. Това можем да откроим като един от акцентите. И най-вече, призова Бабатунде Аденидже феновете за търпение. Дали ще го получат, предстои да разберем.